кооперация с защитниците. Какво става с къщата и имам удоволствието да покажа. Първо, вече вратите са монтирани. Ето, виждаме, всяка врата си има си ключе. Отваряме. Затваряме. Влизаме в помещението за термопомпата и виждаме всичко. Ясно. Хоп, ето може да видите цялата инсталация. Перфектно направена. Вътре, между другото, е много топло. Ето, всички врати са готови. Една, две, затваряме. Три, масивно дърво. 4 врати са готови. Лампите, сървърно, входната врата. Влизаме и виждаме, тук е вратата на гардеробната и вратата на банята, която е стъклена. Не сме сложили дръжките, защото ще я матираме, да не е киробрейка, като се къпи вътре и някой да го гледа и после да го пуска. Както е матирано това стъкло, външното да не се вижда, може да видите банята. И най-важното, ето, това са, сега на телефона така се вижда, но иначе това са дисплеите за управление на топлината навсякъде. Телата за термопомпата. Само да видим. Изключихме дисплейчето. Хоп, ето го и тук. Навсякъде има. Влизаме в хола. Лампите, тавана. И сега само слагаме мебелите. Или може да кажем, че къщата на защитниците е готова. И това, което съвсем скоро ще направим, е вече да я пускаме под наем. Така че първият обект може да кажем, че е завършен. Тези от вас, които искат да се включат, продължаваме с хубави неща, които да творим за България. Чао за сега и хубав ден!